Ако си търсила стаж, би ли казала, че е трудно за един младеж да си намери? Здрасти, Лина. Да, според мен е доста трудно да си намериш стаж, особено ако е нещо, за което като цяло няма много възможности за ученици, тъй като, например, психологията. Ако нямаш опит, е много трудно да получиш стаж. Смятам, че ако има централизиран ресурс, който да предлага, в който да са изброени различни възможности, ще е много по-добре за учениците. И какъв би бил твой идеален стаж? Идеалният ми стаж вероятно ще бъде нещо свързано с деца, работа с деца, може би в детски център или някакъв вид менторска програма. Участвала съм в такива, където можеш да придобиеш опит в реално време. Какъв би бил твой мечтан стаж? Моят мечтан стаж би бил в Бояна Студиос като статист или помощник на снимачната площадка. Ако искаш и ти да откриеш своя мечтан стаж на едно място, ела на Internfest на 11 ноември от 4 до 6 в Zoom. Линка е в описанието.